Много ли тренираше Да. Обертан, за да изглежда така здрав на Да. тренировка? Много тренираше. Аз съм бил свидетел. Преди тренировка ходи и след тренировка ходи. Зависи от тренировката. Зависи ако тренировката е тежка, след това се отдава, не ходи на фитнес. А ако тренировката е по-лека и около час, примерно тактика, ходи след това пак на фитнес. И аз лично съм тренирал с него. Двамата сме ходили, който и примерно иска, аз съм го попитал, моля да тренирам с теб. И той ми е казал да. И съм правил същите упражнения като него. Едва ми издържах, честно да ви кажа. Почти не мога да ги правя. Който правеше той упражнение. Това остана ли след неговото напускане според теб? Ти предполагам, че поддържаш връзка с юношите. Идваха ли да. Треньори от детската академия на Левски да гледат какво тренира Обертан и това правите ли го вие във вашите приемнощи? Да, идваха и според мен е останал. Не знам сега как е, но според мен е останало и са черпиме опит от Обертан. Аз съм футболист на Левски и всеки син юноша иска да играе в Левски. И ако ми се даде шанс, би го използвал. За мен се представихме много добре в Марбея. И двете контроли играхме в друга схема, която не сме играли до сега. Играхме 3-4-3, която старшите треньорът я изисква от нас. Срещу Северна Ирландия те ни вкараха от едно положение. Имаха едно стигане до вратата и ни вкараха гол. Ние през цялото другото време доминирахме отбора на Северна Ирландия и за мен резултата не показва това, което наистина се случи на матча, че ни победиха с 1-0.